Глава 3. Детска възраст. Фазата на техникът. Заблудата на предприемача. Майкъл Гърбър. Бизнесът трябва да расте, но техникът спира растежа. Очевидно е, че за бизнеса, точно както при хората, се предполага, че расте. А с растежа идва промяната. За съжаление, повечето бизнеси не се развиват според този принцип. Собственикът ги управлява според това, което иска, а не според това, от което се нуждаят. Когато техникът притежава бизнес, той не гледа стратегически, а вижда само работата, която трябва да се свърши. Той възприема света отдолу нагоре, а не отгоре надолу. Затова винаги се впуска да върши всичко сам. Как започва детската възраст на бизнеса? Техникът си мисли, че сега е свободен. Няма шеф, няма ограничения, само работа по неговите правила. Това чувство го кара да работи неуморно. По 10, 12, дори 14 часа на ден. Без почивки, дори когато е вкъщи и мисли за бизнеса си. Върши всичко сам. Не само основната работа, но и покупки, продажби, доставки. Бизнесът и собственикът са едно и също нещо. Ако собственикът отсъства, няма бизнес. Как се появява кризата? В началото техникът се справи отлично. Клиентите са доволни, бизнесът расте. Но след време работата става твърде много, а той няма време за всичко. И тогава започват проблемите. Продуктите вече не са перфектни. Клиентите чакат твърде дълго. Поръчките се бавят. Техникът е в капан. Колкото повече работи, толкова по-малко успява да свърши. Опитва да компенсира с още работа, но тя никога не свършва. Детската възраст на бизнеса завършва с осъзнаването на истината. Техникът осъзнава, че бизнеса му не го освобождава, а го е превърнал в роб. Бизнесът е новият му шеф. И този шеф е още по-взискателен и безмилостен. Тук собственикът има два избора. Първи – да затвори бизнеса, много хора избират този път. Второ – да промени начина, по който управлява бизнеса си. Единственият начин да успее. Историята на Сара – техникът, който се сблъсква с реалността. Сара обожава да пече, но сега работи по 18 часа на ден и бизнеса я изтощава. Тя осъзнава, че всичко зависи от нея. Ако тя не работи, бизнеса умира. Тогава Гърбър я задава въпрос. Ако бизнесът ти не може да работи без теб, наистина ли имаш бизнес? Ако клиентите идват само заради теб, значи не купуват от бизнеса, купуват теб самия. А това означава, че всъщност нямаш бизнес. Имаш работа. Какво се случва, когато техникът управлява бизнеса? Проблемът не е в това, че техникът върши работата. Проблемът е, когато техникът поглъща всички останали роли, предприемача и менеджера. Техникът запълва деня си с работа, но никога не намира време да развива бизнеса. Техникът избягва предприемаческата роля, която дава визия и растеж. Техникът не позволява на менеджера да създаде структура, която да облегчи натоварването. Когато техникът управлява бизнеса, той рано или късно стигна до изтощение и провал. Целта на бизнеса не е да си създадеш нова работа, а да създадеш нещо по-голямо. Техникът си мисли, че започва бизнес, за да бъде по-свободен. Но всъщност става по-затворен в работа от всякога. Истинската цел на бизнеса е да даде свобода. Да можеш да създаваш работни места за други хора. Да изградиш нещо, което работи дори без теб. Да водиш по-креативен, по-стимулиращ нов живот. Ако бизнесът ти зависи изцяло от теб, значи не е бизнес, а просто нова, още по-тежка работа. Ашка са ключови уроци от глава 3. Детската възраст на бизнеса започва с ентусиазъм, но завършва с изтощение. Техникът не осъзнава, че сам саботира бизнеса си, като върши всичко сам. Бизнеса не е просто работа. Трябва да бъде система, която може да работи без собственика. Истинската свобода идва, когато собственикът се освободи от бизнеса, а не когато стане роб на работата си.